Национална гимназия по икономика и мениджмънт се гордее със своите бивши и настоящи възпитаници. Защото те са креативни, горящи и готови за нови предизвикателства. Подиме средата за обогатяване на професионалните и личните умения. Гимназията е среда за обогатяване на живота в училище и изяви на всички ученици и техните общности. За първи път отваря врати и препоръчва техник през 1950 година като стопански техникум, дори без собствена сграда. През учебната 1953-1954 година се нарича икономически техникум, а през 1967 получава името Георги Стефанов. През 1992 година икономически техникум Георги Стефанов се преименува в техникум по икономика, а през 2003 става професионална гимназия по икономика и мениджмънт. Днес гимназията е елитно училище. Днес победите са навсякъде. Новима днес е едно от иновативните училища в България. Гимназията е привлекателна територия за всички нас. Преподавателите в ПГИМ ни дават знания за решаване на информационни системи за бизнес задачи, основани на авангардни, софтуерни и хардуерни решения. Знания за системен анализ, средства и технологии за изработване на фирмени уебсайтове. За моделиране и решаване на бизнес задачи, както и за счетоводна отчетност. За администриране на клиент-сървър бази от данни. Знания за работа с офис оборудване и съвременни офис процедури. Компютърна грамотност, Microsoft Office и запознаване с специализирани програмни продукти. За оформяне и изготвяне на митническа и данъчна документация. Знания и умения за делови техники в съдебната власт и мениджмънт. За учене чрез дейности, развиващи специфични умения, знания и компетентности. За участие в извънкласни форми, спортни мероприятия, национални и международни проекти. Ние учениците сме част от общността на ПГИМ. Днес сме много, днес сме забърватели с усмивки. Защо? П символизира Професионализъм. Г Гордост. Иновативност. Мениджмънт. Десетокласници сме. Емоциите са много. Чувство на радост и тъга. Чувство на гордост и удовлетвореност. Ние направихме правилния избор. Защото Избрахме специалност икономическа информатика. За да станем отлични IT специалисти и веб дизайнери. избрахме специалността икономика и мениджмънт. За да станем добри икономисти. Избрахме специалността съдебна администрация. За да станем перфектни съдебни служители. Избрахме специалността оперативно счетоводство. За да се реализираме като оперативни счетоводители. Избрахме специалността митническа и данъчна администрация. За да придобием професия данъчен и митнически посредник. Професионална гимназия по икономика и мениджмънт Е мястото, където знанието среща успеха.